дошли в моето госпарство шоу с мен Патладжан Звездев. Днеска ще ви научим как да правите от най-хубавите сандвичи на Франция. Така, ще ви трябват продуктите краставици на вкус. Така, ще ви трябва кашкавал, какъвто имате или какъвто нямате. Така, ако искате кашкавал, ще стане по-вкусно. Така, един сочен едър домат и ще ви трябва месо. Обърках се, съжалявам. Ще ни трябва малко маргарин, за да може да сготвим тази част от хамбургера. Така, за да направите един от най-хубавите хамбургери, ще ви трябва хващач. Така, ще ви трябва и един много хубав тиган, като моят приятел Тиган Звездев. Така. Така, готови ли сте да сготвим? Така, първият път ще ви трябва запалка или кибрид. Ако имате кибрид, използвайте клещи, за да не се опалите. Пускате котлона, пускате от тук и штракате бутона, за да запалите това. Така. Така. Готови ли сте да ви покажа как се прави хамбургер? Но преди това ще изкарам моите хубави продукти на хамбургер, защото са те замразени. Така, взимате продуктите, докато си загрее тигана. Така, взимате едно от месата, които ви трябват за продуктите. Те е готово кюфтен. Така се казва, превежда се. Взимате го и го слагате на това за повече безопасност. И го пляскате. Така. Готови ли сте да ви покажем как става кюфтето? Първо взимате вашата дъска и слагате, за да изрежете отделките и вашия домат. Така. Взимате домата и краставицата и ножа, разбира се, и ги слагате тук. Добре? Така. Изрезате първо дупето. Така. И тук. Вече може да ги отделите от вашата дъска. После взимате и махате дупето на домата. Така. Така. Нарязвате на малки парчета краставичките. Така. Краставица. Не е нужно повече. Така. После ги оставате в ъгъла на дъската и взимате вашия домат. Така. Изрязвате го наполовина. Е така. И изрязвате по този начин дупето. После го хващате в дентеликуална форма и го режете. Така. 3 парчета от такива големи домати са достатъчни. Ако са малки доматите, ще режете повече. Така. После взимате вашата питка, за да можете да сложите и малко от най-хубавите и претенциозни деликатеси на вашия хамбургер. Взимате и регате ножа в питката. После я изреждате антимикроволновно, за да стане малко изрязана, красива питка. Така. Така. После изчакваме да стане хамбургера, ама ние никога не чакаме и взимаме нашия прекрасен маргарин Флора. Така. Взимате го и останалите неща от дъската ги отделяте в някой ваш ъгъл, за да не ви пречат много. Така. Взимате и намазвате вашата питка с много претенциозно начинство. Взимате маргарина много пъти и го лепвате. Мажете. Е така. Така. Когато видите, че хамбургера, сега ще ви покажа, се махне това отгоре замразеното, недъч. Когато се махне от едната страна, го бръщате. Още ще ви покажем. Така. Мажете много хубаво и прекрасно.
Така. Сега взимате и другата филийка, за да намажете с хубави и сочни маргаринщина. Така. Мажете, ма колкото можете по-хубаво, за да стане хубав вашият красив хамбургерски от Франция. Така. Става, както виждате, много хубаво и можете да покажете на вашите хора или на вашата родина, че сте един голям талантлив мъж или жена. Не се знае. После го избързвате ножа от двете страни и го слагате пак в същия ъгъл. Сега, взимате вашите и ги лепвате на долната страна от хамбургера. Претенциозно и красиво. Точно трите трябва да ви стигнат прекрасно изтънчено. Ето така в форма трябва да са. Така. Като ги сложите, ще ви трябва от тези малки красиви краставички и ги слагате на вашия хамбургер. Докато ги сложите, трябва да стане една красива форма на хамбургер. Така. Взимате и го лепвате това, да го натиснете и после пак го отлепвате. Така. Трябва да стане в такава форма. Така. Като ви стане в такава форма вашия хамбургер, може да вземете някаква чиника, каквато си искате. Аз ще дам тази за Коледа. Така. Ще сложите тук и ще сложите в ъгъла вашия хамбургер. Поредете в филийката на хамбургера. Ще сложите в другия ъгъл тази филийка на хамбургера, да бъде точно, и ще изрежете тази страна. Така. Нека да го избържим още малко. Така. Трябва само да отворите вашия кашкавал, както имате. Така. Обелвате го, ако изобщо има някаква обелка, защото това е първият кашкавал, дето имам с обелка, просто така си го взех. Добре, че не, аз не го взех, не каме. Взех, каме само. Ако нямате автомобил, си купете. Така, почти се е махнало леда. Виждате, че почти се маха леда на вашето тюфте пипка. Така. Ставате го да се махне напълно и ще го сложите на вашия хамбургер. Ама да не се маха само от едната страна. После ще го обърнем и ще изчакаме още толкова време, за да стане формата на красивото кифте. Така. Това е достатъчно. Взимате и го изрязвате много претенциозно и много красиво, но трябва да махнете цялата обелка. Така се не оставите. Ще изрежете кашкавала претенциозно красиво. Така. Ще го сложите. Още веднъж. Ще го сложите. И още веднъж. Ще го сложите. Така. Като ви стане тази форма, ще трябва да имате един от най-хубавите хамбургери, които сте правили някога. После ще опитате да разкарате цялата обелка на вашето кашкавалче, докато чакаме хамбургера. Сега, готов е хамбургера и вие виждате, че вашия хамбургер се е разкарал от това. Можете да вземете това и да го ръвнете отдолу с няколко пъти, за да не го разкарате по тигана. Взимате го и го обръщате и го слагате
слагате. Виждате, че хубаво се е подредил. Слагате го, продължава да такова. Така. Ще опитате да обелите цялата кора, защото ако не обелите кората, няма да успеем да стане хубавия кашкавал и така няма да стане хубавия хамбургер. Така. Изчаквате да се обели кората или пък ако искате побързо да се обели кората. Така, виждате, че почти я обелих цялата. Дайте да я цялата. Така, после, за да стане вашия хамбургер чудесно красив и хубав, трябва да го отрежете в голямата форма на самия хамбургер, на кашкавал. Режете много привлекателно и тънко. И сте готови. Това ще поизчакат, докато хамбургерът ви стане почти готов. Сега, след като сте обелили кората и сте изрежали вашето, го обръщате отново. На този път слагате към него и вашето хамбургерче право в него. И вашия хамбургер трябва да стане нещо такова. Така. Слагате го и изчаквате да стане готово. През това време можете да си оправите вашата кухня и да подредите. Така. През това време можете да ви кажа още една хубава рецепта, която може да я потърсите в следващия епизод. Следващата рецепта е пилешка супа с малко бульони и много хубава рецепта. Така. Слагайте си там отделно вашия хамбургер и го изчаквате да стане готов. Питката ви. Като сте готови, го слагате. И ги хвърляте на вашите кошички. Малкият томат да те оставил и него хвърляте, защото вече няма вкусно. Така. Тези ги слагате за взимате и го изкарвате и го слагате на вашия хамбургер. Така. После взимате това и го слагате отгоре. После го слагате по средата и ето ви го вашия прекрасен хамбургер. Вече може да го изядете и дори да направите още няколко такива хамбургера. От мен, Пътладжан Звездев. Чао!